За пета поредна година в Стара Загора се проведе националният поетичен конкурс Николай Лилиев. В него участваха 229 автори от България, както и наши сънародници от още 11 страни. Журито в състав Таню Клесуров, председател, Йордан Атанасов и Стойчо Маджарски единодушно реши да присъди следните награди. Първа награда на Нели Коларова от София за стихотворението «Самота». Както господин Клесуров коментира, рядко природата съчетава талант и хубост. Очарователната млада дама смутено съобщи, че за първи път участва въобще в конкурс. Наградата е още по-ценна, защото се присъжда не само на името на любимия поет Николай Лилиев, но и е в града на поетите. Самота. Защо съм синя? Паднах от небето. И всичко ми е чуждо в този свят. Не се ориентирам в битието. И мен не ме познават с този свят. Не ви разбирам буквите, езика, амбициите, фалша, гордостта, ни лявата, ни дясна политика, на малките деца жестокостта, общуването ви са мотикони и татуираните ви тела, пред вашите силиконови икони, ведно обледнеят моите светила. Завиждате за всичко и на всички, а след това ви липсва свобода. Кажете ми, видели ли сте птички да си строят по няколко гнезда? С облаци, ако не сте живели, си мислите, че гневни са и зли, но искрени са, пак ще бъдат бели, гневът им, щом до край се извали. Звезда, у вас е сякаш диагноза, тъй лесно е да се унаследи загнезденото в някой звезден мозък. Но все пак, аз съм виждала звезди. Защо съм синя? Паднах от небето. И много дълго вече съм сама, но все нагоре тегли ме сърцето и искам да се върна у дома. Втора награда заслужи Йордан Пеев от Стара Загора за стихотворението «Петър». Трета награда на Петя Цонева от Габрово за стихотворението «Полет». Поощрения на Димитър Събов от София за стихотворението «Аз съм подпоручик Дебелянов», на Владислав Кацарски от София за стихотворението «Влак». Наградите според статута са осигурени от Община Стара Загора, Народно читалище Николай Лилиев, Фондация «Космос». В началото на церемонията по обявяването на победителите и връчването на награди, която се проведе в залата на Регионална библиотека Захари и Княжески, Таню Клесуров, председател на Дружеството на писателите в Стара Загора, прочете експозето си «Силата на посланието да докосне читателя». Журито не е социологическа агенция, за да отчита процентно увеличили ли са се поетите, удостоили ли са с участието си. По-важният критерий е качеството на постъпилите творби. Е, трябва да се изкривя сърцето, ако кажа, че качеството в сравнение с миналата година е по-добро. И все пак талантливи стихове има, макар и по-малко на брой. След тази оценка е редно да изброя най-напред слабостите, с които журито се срещна. А те са най-често. Камерност на поетичните вълнения, баналност и липса на оригинални поетически открития, небрежност към поетическата форма, мелодраматизъм, многословие, бъбривост. Повярвайте, споменаването на тези слабости не е демонстрация колко много ние, членовете на журито, можем, колко сме по-талантливи и колко имаме право да ви получаваме. С някои наши оценки може да не сте съгласни, но, моля ви, не ни обвинявайте в липсата на обективност и честност, защото конкурсът е на всичко отгоре и анонимен. С по-голямо удоволствие споделям мнението ни за хубавите стихотворения. Както казах, макар и по-малко, те не липсват. Две поощрителни награди получават стихотворения, посветени на любимия поет на българите Димчо Дебелянов и друго с обикновеното заглавие «Влак». Първото, заради искрения драматизъм и оригиналния поглед към съдбата на трагичния поет. Второто, заради убедително реализираната екзистенциална идея и смелите въпроси за смисъла на човешкото съществуване. Със свобода на творческото въображение на автора си,
се отличава друго стихотворение – Полет. Библейските мотиви умело и талантливо са преплетени с отправки към съвременността, която прозира в подтекста на награденото стихотворение Петър. Но яркото, отличаващо се с глава на другите творби е Самота. Стихотворение, което ни грабна още при първи прочит. Творба, в която съжителстват социалното и моралното, изобличителното и трагичното. Такова стихотворение рядко се появява в медийното пространство и днес и за нашия конкурс е чест да го имаме. Събитието уважи заместник кмета на община Стара Загора Иванка Сотирова. Тя благодари на присъстващите участници в конкурса на журито за отговорната и много трудна работа да се оценява поезия. Станах неволен слушател, какво притеснение да застане тук, колко много се вълнува. И наистина да пишеш поезия е голямо вълнение, макар че е много интимно преживяване. И ние всички се опитваме да влезем в тази интимност тази вечер. Благодаря ви за удоволствието, което ще ми доставите. Ползвам повода да благодаря на журито за отговорната и много трудна работа, да се оценява поезия и сложно нещо. На публиката, въпреки че присъствието не е много мащабно, но мисля, че той, всички вие, които присъствате тук, сте с отношение. Защото другото не бива да се случва. В контекста на славата на града, в момента наистина мястото на градът е много в ремонтни дейности, но предстоят хубави неща, които ще свидетелстват за много по-дълъг период. Именно поетичната слава на града. Знаете, че по проект има едно специално място, за което съвсем скоро ще ви поканим на едно публично обсъждане, кои да бъдат имената и техните емблематични строфи, които трябва да присъстват на това място, тъй че като представител на общината, моля за търпение, просто се налага да го понесем.